Пепа Пиг е пълна с забавни анимационни грешки и днес ще разгледаме всички тях. Например, в епизода «Горски клуб», когато господин Вълк държи реч пред децата, виждаме, че между него и децата има пън. Но само няколко кадъра по-късно пънът изчезва. В епизода «Линейката» доктор Браун Беар идва в детската градина, за да направи демонстрация на децата как се лекува болен човек. Сега погледнете Фреди Фокс тук. Той седи точно до гумата на линейката. Но грешката е, че всеки път, когато сцената се приближава към доктор Беар, Фреди и другите деца изчезват. И също така погледнете тази топка точно за доктор Беар, защото когато сцената се приближи към него, топката изчезва. По-късно в епизода, доктор Беар се търкаля надолу по хълма и удря ябълково дърво. И 8 ябълки падат. Но грешката е, че когато виждаме сцената отдалеч, можем да видим само 5 ябълки. Но когато линейката пристига на мястото, отново виждаме 8 ябълки. Сега нека преминем към епизода «Влакчето». Тук виждаме Ребека, Педро и Дани, които седят в редица, а Кенди Кет е зад тях. Само няколко кадъра по-късно, когато господин Заек идва да провери билета, Дани и Кенди са си разменили местата. А в тази сцена всички деца са отбелязали сигналната кабина листовете си. Но проблемът е, че те все още не са видели сигнална кабина. Но когато Пепа види сигнална кутия, отново виждаме техния работен лист. Но грешката е, че сигналната кабина не е отбелязана. Но само преди няколко сцени всички бяха отбелязали сигналната кабина. В епизода господин Бик изкопава реката, когато дядо Прашчо се качва на лодката си, виждаме, че има този скоростен лост точно тук. Но малко по-късно, когато лодката му е блокирана от багер лодката на мистер Бул, скоростният лост изчезва. А също така, ако погледнем лодката на мистер Бул, виждаме лост за управление. Но по-късно в епизода, когато полицейската лодка се появява на сцената, лостът изчезва. В епизода «Парти автобус» Пепа получава покана за рождения ден на Кенди Кет, но партито е в двуетажен парти автобус. И както виждаме, тук автобусът има само един ред седалки. След кратко време всички са седнали и автобусът потегля. Помнете, всички деца седят на един и същи ред седалки. Но когато видим автобуса отвън, можем да забележим, че подредбата на седалките вече е напълно различна. Сега децата седят на различни редове, както в обикновен автобус. В епизода «Лондон» госпожа Газел води класа на еднодневна екскурзия до Лондон, където им прави обиколка на града не друг, а самата кралица на Англия. Докато чакат кораба да премине под моста, можем да забележим, че вътре в автобуса има някакъв надпис с инструкции. Но когато корабът премине под моста и видим автобуса отново, можем да забележим, че таблото с инструкции отпреди вече го няма. И това не е всичко. През целия епизод този звънец вътре в автобуса се появява и изчезва. В епизода «Рисуване» Пепа и Джордж рисуват картини. В началото, докато се подготвят, имат 3 цвята – син, червен и жълт. Пепа потапя четката си в жълтата боя и виждаме жълтия цвят върху четката й. Обаче, когато сцената се сменя от Джордж към Пепа, цветът върху четката на Пепа изчезва, въпреки че платното й остава празно. Малко по-късно, когато сцената отново се връща към Пепа, четката й отново има жълт цвят. В този епизод мистер Картоф идва в града. Всички в града са развълнувани да се срещнат с мистер Картоф. Когато семейството на прасетата пристига в спортния център, обърнете внимание къде паркират колата си. Но грешката е, че когато мистер Картоф най-накрая пристига, можем да забележим, че той кара колата си точно през мястото, където семейството на прасетата беше паркирало колата си. Значи, колата на татко Прашчо сама ли се е преместила на друго място? А сега следващата грешка е наистина забавна. В епизода «Пещерата на дядо Коледа» Коледа и всички деца отиват да посетят барлогата на дядо Коледа, за да му кажат какво искат за Коледа. Когато Пепа и семейството й отиват на коледния панаир, виждаме също Зои Зебра и майка й на панаира. Но грешката е, че Зои и майка й са и на Виенското колело. Може да си помислите, че това са различни герои от един и същи вид, но това не е възможно, защото са облечени в абсолютно същите дрехи. Как е възможно това? Да продължим нататък. В епизода «Пазарът» Пепа и семейството й отиват на пазара, за да купят някои неща. След като купуват ябълки, те посещават щанда на госпожица Крава. Забележете как татко Прашчо държи кошница с ябълки, а мама Прашчо стои точно зад него. Но проблемът е, че когато татко Прашчо пада на пола от миризмата на сиренето, мама Прашчо и кошницата изчезват. И това не е всичко. Мигове по-късно, когато семейството на прасенцата отива на щанда на мистер Фокс, той им показва различни предмети. Първо им показва дървена ябълка, а след това им показва пластмасово сирене. Обърнете внимание, че дървената ябълка все още е там, но когато сцената се отдалечава, дървената ябълка просто изчезва.
Не се изненадвам от това, защото винаги има нещо съмнително с мистер Фокс. Продължаваме нататък. В епизода «Час по физическо». Мадам Газел води децата на часа по физическо на дядо Заек и когато стигат до залата, дядо Заек им обяснява за часа. Сега обърнете внимание на позицията на Кенди Кет и Емили Елефант. Както виждаме, Кенди Кет е от по-далечната страна, а Емили е от близката страна. Но грешката е, че в следващата сцена позициите им се разменят. За части от секундата те просто си разменят местата. И това не е всичко. По-късно в епизода, когато дядо Заек разказва история на децата, сцената се прехвърля към Дани Куче, а зад него е Зои Зебра. Но проблемът е, че когато сцената се отдалечава, вижте къде стои Зои Зебра. Сега тя е зад Сюзи Овца. В епизода «Принцеса Пепа», когато баба Прасенце влиза в стаята на Пепа, можем да забележим луната на левия панел на прозорец. Но малко по-късно, когато тя стъпва върху играчката Пате, луната вече се е преместила на десния панел. И накрая, когато тя сяда на стола, луната отново се е върнала на левия панел. Сериозно, тази луна трябва да реши къде иска да бъде. В наскоро излезлия епизод «Лава» забелязахме голяма грешка от аниматорите. Когато Пепа снима мама и тати прасе, погледнете фона. Има жълта стена и календар. Но когато тя отпечатва снимката, тя изглежда напълно различно. На снимката те стоят пред зелена стена, докато по-рано стояха пред жълта стена. Продължаваме нататък. В епизода «Емили Свон», когато децата тичат в класната стая, погледнете реда им. Първа е Пепа, после Ребека, след това Дани, Педро, Сюзи, Зои и накрая Кенди Котка. Но грешката е, че в следващата сцена първо влиза Пепа, а след Пепа е Кенди Котка. Но как е възможно това? Преди малко буквално видяхме как Кенди Котка влиза последна. И това не е всичко. Когато децата показват на Емили къде да закачи палтото си, виждаме, че на закачалката вече висят няколко палта. Но редът им сега е различен. Зеленото и оранжевото палто са си разменили местата. В епизода «Много горещ ден». Още в началото носът на мама прасе преминава през вратата, когато я отваря. Сега погледнете внимателно тази сцена. Защото е толкова горещо, трябва да използвате слънцезащитен крем. Забелязахте ли нещо странно? Откъде мама Пик взе слънцезащитния крем? Ако беше с нормални дрехи, можехме да предположим, че го е извадила от джоба си. Но тя е с Бански. И със сигурност няма джобове в Банския и, нали? По-късно мама Пик свързва Маркуче към чешмата. Но откъде се появи чешмата? В началото на епизода там нямаше нищо, но сега има чешма. И това не е всичко. По-късно в епизода госпожица Заед пристига с количката си за сладолед, а мама Пик взима сладолед за всички. Но сладоледът на Джордж буквално се разтапя за секунди, докато другите сладоледи са наред. И докато мама Пик се кани да даде сладоледа на тати Пик на Джордж, погледнете клечката в ръката на Джордж. Щом хване сладоледа, клечката изчезва. Когато се връщат обратно до басейна, забелязваме, че всички са изяли сладоледа си, тъй като ръцете им са празни. Но по-късно, когато събуждат тати Прашчо, виждаме как той яде същия сладолед, който Джордж изяде. Епизодът «Обяд» е пълен с куп грешки. Още в самото начало можем да забележим Джордж, който стои точно на границата между зеленчуковата градина и тревата. Но когато сцената се отдалечава, виждаме, че той вече е на няколко крачки от градината. И това не е всичко. В тази сцена баба Прасенце приготвя салата, докато Пепа и Джордж са до нея и гледат. Сега се съсредоточете върху Пепа тук. Докато сцената се отдалечава, виждаме как Пепа се плъзга към Джордж. Все едно се носи по пода. Стана бързо, но успяхме да го уловим. В епизода «Каньонската страна», докато семейство Прасенца се готви да се качи на хеликоптера на госпожица Заека, обърнете специално внимание на бутушите на мама Прасенце. Ще видите ясно, че са сини. Обаче само няколко мига по-късно, когато тя слиза по стълбата към лодката, бутушите й магически са сменили цвета си на лилав. В епизода «Задръстване» нещата не съвпадат съвсем. Още в самото начало виждаме ябълково дърво, което ясно стои от дясната страна на екрана. Но само няколко мига по-късно, когато баба и дядо Прашчо изкарват количката си навън, това ябълково дърво изведнъж изчезва. Още по-странно е, че дървото, което първоначално беше отляво, сякаш магически се премества по-близо до къщата. Но това не е единствената грешка. Когато семейство Прашчо попадне в задръстване, обърнете специално внимание на колата на госпожица Зайка. Ушите й са толкова високи, че всъщност стърчат през покрива на превозното й средство. Сега, тази следваща грешка е наистина забавна. В епизода «Пътуване с влак» госпожа Газела завежда групата на пътуване с влак, където те трябва да отбелязват това, което виждат в своите работни листове. Но на гарата Педро губи билета си. Когато Педро търси билета си, погледнете внимателно на земята.
Ясно се вижда, че там няма нищо. Но малко по-късно, когато госпожа Газела пристига, Зоо и Зебра сочи към земята. И там се появява билетът на Педро. Няма начин този билет да е бил там първоначално. Може би Зоо и Зебра е скрила билета. И когато Педро е гледал към госпожа Газела, тя е хвърлила билета му на земята. В епизода на обитаем остров, дядо Заек, дядо Куче и дядо Прасенце отиват на риболов. И ако погледнем лодката, можем да забележим, че има флагшток, кормило и лост за скорости. Но грешката е, че когато отплават с лодката и стигнат до местоназначението си, можем да забележим, че лостът за скорости е изчезнал. Но по-рано той беше точно там. И това не е всичко. По-късно в епизода лодката потъва и тримата дядовци остават блокирани на пуст остров. Тогава татко Куче идва на помощ. Когато татко Куче се качва на лодката, можем да забележим, че лостът за скорости на неговата лодка е на ръба, доста по-далеч от волана. Но щом се качи на лодката, лостът за скорости вече е преместен до волана. Но чакай, има още едно нещо. Накрая, когато татко Куче и децата намират дядовците, лостът за скорости вече е изчезнал. Сериозно. Къде изобщо намирате такива лодки? В епизода Коленото шоу на Мистер Картоф, всички ученици от групата на Пепа се събират в театър, за да гледат на живо шоуто на Мистер Картоф. Забележете, че Пепа седи на последния ред с някой от приятелите си, а също и Фреда. Пред Пепа виждаме кафява котка. Сега обърнете специално внимание, защото грешката тук е магическа. Малко по-късно, когато госпожа Газел казва, че представлението ще започне, кафявата котка, която седи пред Пепа, вече се е телепортирала чак на първия ред. И това не е всичко. Точно когато представлението ще започне, Педро Пони казва, че трябва да отиде до тоалетната. Сега се съсредоточете върху тези двама герои, които седят до Фреди Фокс. Щом Педро минава по пътеката, за да отиде до тоалетата, двете места вече са празни. Но само преди секунди бяха заети. Пак става дума за кафявата котка. След като Педро отива до тоалетната, сцената се приближава към Пепа. Но вижте кой седи пред нея. Същата котка, която седеше на първия ред. След като Педро се връща от тоалетната, сцената отново се отдалечава и, разбира се, котката магически се връща да седи на първия ред. Сериозно, каква измама се случва тук? Сега тази следваща грешка може да бъде открита в епизода Бънси Бол. Тук Пепа и нейните приятели играят футбол, а също така можем да забележим 4 дървета с плодове по тях. Сега гледайте внимателно, защото само след секунди всички плодове от дърветата изчезват във въздуха. Но само след секунди, когато Ребека Заека вкарва гол, плодовете отново се виждат. Сериозно, какво става с тези плодове? В епизода Киновечер, Пепа и нейните приятели отиват в дома на Пени Беер, за да гледат филм. Ако погледнем дивана, ще видим, че на него има 3 възглавници. Но грешката е, че точно когато родителите на Пени Беер настройва проектора, възглавниците вече са изчезнали. И забавното е, че малко по-късно, когато децата сядат да гледат филма, отново виждаме 3 възглавници. Но този път Ребека, Сюзи и Джералд седят върху тях. Сега нека разгледаме един логически пропуск. Епизодът Карнавалът е истински карнавал от грешки. В началото Джералд Жирафът се вижда сред тълпата, но малко по-късно той е в парада и свири на електрическа китара в джаз банда. А когато сцената преминава към Капитан Док и Дани Кучето, Джералд отново се вижда сред тълпата. И това не е всичко. Когато господин Картоф примигна, очите му станаха невидими. А очите не са единственото нещо, което изчезна. Мистер Потейто няма ръце в тази сцена. Погледнете волана, ръцете му ги няма. Но малко по-късно ръцете му се появяват на волана. В епизода, в който класът на Пепа отива на къмпинг, също забелязахме доста интересна грешка в последователността. Първо, в сцената виждаме мисис Улф, която учи децата как да правят сапунени мехури. Детайлът е, че веднага след това в следващата сцена инструментите за правене на сапунени мехури просто изчезват от ръцете на всички деца. Както в епизода, в който Иви се прибира у дома за първи път, забелязваме някои доста забавни грешки. Когато тати Прасе държи Иви, ако увеличим малко, можем да видим, че ръката му преминава направо през лицето на Иви. Изглежда, че тати Прасе е придобил някакви нови суперсили. Една от най-отличителните черти на бебе Иви е малкото петънце във формата на сърце от едната страна на бузката й. Уникален и много слабък детайл. А следващата грешка е свързана с това петънце. По време на тази сцена, когато бебе Иви завърта главата си от едната към другата страна, петънцето във формата на сърце изчезва. Сега и двете страни на лицето й изглеждат напълно еднакво. Сега следващата е логическа грешка. Когато семейството на прасенцата се насочваше към входната врата, забелязахме рамка за снимка на стената. А на снимката виждаме мама прасе, татко прасе, Пепа, Джордж и Иви. Но грешката е, че този епизод трябва да показва първия ден на Иви у дома, което означава, че през цялото това време
Тя е била в болницата. Тогава, как семейството на прасенцата вече успяло да излезе за пица Сиви? Това няма никакъв смисъл. В епизода «Баскетбол» Тати Прасе идва в детската градина, за да научи Пепа, Джордж и техните приятели как се играе баскетбол. И в една сцена, когато Пепа и Сузи си говорят, забелязахме странна грешка. Вижте ръцете на Сузи. Едната е сива, а другата е бяла. И това не е всичко. В тази сцена Джордж подава топката на Зои Зебра и тя я хваща. Но погледнете опашката й. Изглежда различно от обикновенно. Няма козина на опашката й, но когато се готви да хвърли топката, опашката й за секунда става нормална. Това е странна грешка, нали? В епизода «Детектив Пепа» Пепа и Джордж играят на детективи, за да намерят Теди. Когато Пепа влиза в стаята си, можем да забележим, че има пътека от хлебни трохи, която води натам. По-късно, когато Пепа започва да задава въпроси на тати Прашчо, можем да забележим, че трохите вече ги няма. И това не е всичко. По-късно, когато Пепа става от леглото си, след като намира Теди, трохите отново се виждат, но проблемът е, че сега са по-близо до вратата вместо до прозорец. По-рано трохите водеха чак до прозореца. Може би тати Прашчо е изял тези трохи. Връщайки се към епизода Сиви, забелязахме още една грешка в него. Когато Пепа, Джордж и тати Прашчо боядисват стаята на Иви, можем да видим слънцето през прозореца. А след като приключат с боядисването на стаята, виждаме, че навън е станало тъмно. Но грешката е, че слънцето все още е на същото място, както преди. Сега знаем, че слънцето изгрява на изток и залязва на запад. Но в света на Пепа изглежда, че слънцето изгрява и залязва в една и съща посока. Продължаваме нататък. В епизода «Криеница» виждаме цялото семейство прасета, седящо в хола си. Сега огледайте стаята. Тук има очевидна грешка. Открихте ли я? Тук липсва телевизорът. Във всеки друг епизод тук имаше телевизор, но в този епизод го няма. В епизода «Магазинът на господин Фокс» забелязахме куп странни грешки. Когато семейството на прасенцата се готви да влезе в магазина на мистер Фокс, виждаме, че Джордж държи касичка. Но веднага щом влязат в магазина, касичката изчезва. Никой не държи касичката, така че къде изчезна тя? Освен ако мистер Фокс не я е откраднал. Това е анимационна грешка. А по-късно в епизода, когато Пепа решава да купи мечето, виждаме как Джордж държи същата касичка, която изчезна. В епизода «Не много добре», когато доктор Беер пристига в къщата на Пепа, Джордж първо се вижда да стои пред тати Пик. Малко по-късно той стои между мама Пик и тати Пик, а после е пред мама Пик. Изглежда, че Джордж вече може да се телепортира. И също така погледнете тази рисунка на динозавър под часовника, защото до края на епизода тя изчезва. И това не е всичко. Когато доктор Мечо излива лекарството върху лъжичката, само една капка излиза от шишето. Но според начина, по който държи шишето, цялото лекарство трябваше да се разлее. Продължаваме нататък. В епизода «Татко Прашчо си губи очилата». Забелязахме куп грешки. Още в началото на епизода виждаме, че Пепа и Джордж гледат мистер и мисис Картоф на телевизора. Когато и двамата падат докато се смеят, шапката на мистер Картоф пада. Но цветето на мисис Картоф не пада. Когато Пепа и Джордж влизат в стаята на родителите си, ваза може да се види до прозореца. Но по-късно тя стои до гардероба. Също така, погледнете тези 3 червила на тоалетката. Първоначално те стоят изправени. Но когато Пепа и Джордж напускат стаята на родителите си, червилата се преместват малко надясно. Няма как някой да ги е преместил. В банята забелязахме странна грешка. Вижте позицията на Пепа тук. Пепа е зад Джордж. Но когато Джордж проверява ваната и сцената се отдалечава, виждаме, че Пепа вече проверява тоалетната седалка. Но как е възможно това? Тя беше зад Джордж и не я видяхме да отива натам. В епизода мистер Картоф идва в града. Когато всички чакат мистер Картоф пред спортния център, виждаме, че и баба Пик е там. И както обикновено, тя носи шапката си. Но когато Пепа и семейството й пристигат в спортния център, шапката на баба Пик изчезва. И това не е всичко. Когато мистер Картоф прерязва лентата и отваря вратата, виждаме, че много хора вече са вътре в сградата, преди да е отворена. Как е възможно това? Освен това, много от хората, които виждаме в сградата, бяха отвън само преди малко. Когато мистер Картоф говори с децата, виждаме 2 картини на заден план. Сега се съсредоточете върху тази картина с дъмбела. Когато Сюзи започва да говори, тази картина се обръща и сменя посоката си. В епизода «Музеят» Пепа отива в музей със семейството си. Тя разглежда музея и се забавлява много. И в една от сцените, когато Пепа гледа корона на рафта, виждаме, че на заден план зад нея има обикновена лилава стена. Но когато се приближава към Пепа, не виждаме лилавата стена,
а вместо това виждаме стъклена витрина. Но в по-ранната сцена зад нея имаше само лилава стена. В епизода Капитан Тати Прасчо семейството на прасенцата отива на разходка с лодка. Сега, погледнете този метален прът на лодката. Няма нищо върху него. Но секунди по-късно магически се появява звалец. В същия епизод открихме още една странна грешка. Погледнете одеялото за пикник. Виждате, че е пълно с различни храни. Но малко по-късно, когато Пепа и Джордж започват да хранят патиците, сцената се отдалечава и храната, която беше върху одеялото за пикник, вече я няма. Това определено е грешка, защото не мислим, че татко Прас е успял да изяде цялата храна за секунди. Сега, следващата грешка също е странна. Когато Пепа и Джордж тичат към мама Прас, запомнете тяхната позиция тук. Джордж е отпред, а зад него е Пепа. Но когато сцената се отдалечава, позициите им са разменени. По-късно в епизода семейството на прасенцата се връща от разходката с лодка. И ако погледнем задната част на лодката, там няма нищо. Но само след секунди се появява парче метал от нищото. Наистина, тази лодка изглежда магическа. В епизода, в който Пепа и семейството й приготвят бананов сплит, забелязахме някои странни грешки. С началото, когато Пепа пита баба Прас какво е бананов сплит, на масата има дървена дъска с нож и 5 банана. След като баба Прас и Джордж вземат по един банан, забелязахме, че дървената дъска вече я няма и на чинията са останали само 2 банана. И също така, мистериозно, има още един банан в купичката със сладолед. Тази кухня наистина изглежда магическа. В епизода къщата на госпожа Газела, Пепа, Джордж, мама Прас и татко Прас са отишли на гости при госпожа Газела. Когато влизат в къщата, семейството скоро осъзнава, че къщата й е избутвана от високото дърво до нея. Сега гледайте внимателно. Тук виждаме, че няма нищо на клона на дървото. Но по-късно в епизода, когато господин Бик се качва на дървото, можем да забележим бухъл, птиче гнездо и кошер. Но по-рано ясно видяхме, че нямаше нищо на дървото. В епизода баба овца се нанася, а Пепа и Сузи играят игри в къщата на Сузи. Малко по-късно мама овца влиза, за да почисти стаята. Сега гледайте внимателно. Мама овца носи 3 картонени кутии и влиза в друга стая. Но грешката е, че когато стигна до другата стая, цветът на най-горната картонена кутия се променя на бял. Но по-рано всички кутии бяха с един и същи цвят. И това не е всичко. Когато мама овца оставя кутиите, бялата кутия магически сменя цвета си. Сега тя отново е с оригиналния си цвят. Картонената кутия сякаш си има собствена воля. Както в тази сцена, когато Менди Маус говори. Върти се в инвалидната си количка. Ако спрем на точния кадър, можем да видим, че лицето й липсва. В епизода «Музикални инструменти», когато тати Прасчо подава барабан на Пепа, нещо изглежда странно. Няма каишка, няма връв, няма нищо, което да го държи. И въпреки това, когато Пепа започва да свири на барабана, той просто се носи във въздуха, сякаш го държат невидими ръце. А когато Джордж започва да духа в тромпета, се случва нещо странно. Къде изчезнаха телевизорът и златната рибка? Изглежда, че са изчезнали във въздуха. И накрая, когато тати прасе ръкопляска на мама прасе, ръцете му минават през главата му. Сега нека преминем към епизода. Хълцане. Когато Пепа вдигаше лъжицата си, ръцете й минаха право през купата с зърнена закуска на мама прасе. А в тази сцена, когато тати прасе изля мляко в зърнената закуска, нивото на млякото в каната не се промени изобщо. Погледнете тази купа с зърнена закуска. Тя не е на масата, а се носи във въздуха. Също така обърнете внимание на тази лъжица в ръката на Пепа, защото само кадър по-късно тя магически се телепортира върху масата. В епизода Ребека Рабит забелязахме куп грешки. В този кадър буквално виждаме очите на Ребека през ушите на Ричард. Ушите на Ричард станаха прозрачни в този кадър. Също така, когато Пепа се готви да влезе в стаята, погледнете вратата тук. Тя е отворена към тунела. Но когато тя влиза в стаята, сега вратата е отворена към стаята. И когато децата играят в къщата на Пепа, погледнете тази къща за кукли зад тях. Липсва и стена отпред. Но само секунда по-късно, без никой дори да я докосва, се появява стена. В епизода «Екскурзия с училищния автобус» веднага забелязахме една забавна грешка. Още в началото всички родители оставят децата си за големия излет, но нещо не е наред. Ако погледнете внимателно, ще видите мама котка, която стои там. Без Кенди котка да се вижда никъде. Дали е забравила да я доведе? Или аниматорите просто са забравили за Кенди изцяло. А в тази сцена погледнете кутията за обяд на Сузи. Запомнете как е поставена на половина изядената ябълка, защото само няколко кадъра по-късно ябълката магически се обръща. И това не е всичко.
Точно когато Сузи затваря кутията си за обяд, ябълката изчезва. И накрая, след като Пепа започва да храни патетата, виждаме, че е останало само едно малко парче хляб. Но буквално в следващия кадър сцената се отдалечава. А сега погледнете хляба на Пепа. Той отново е с първоначалния си размер. Дали това е някакъв безкраен бък с хляба? В епизода «Полицията», когато офицер Панда случайно се блъска в дърво, няколко ябълки падат. Но ето къде е грешката. Само преди малко, когато за първи път видяхме същото това дърво, на него нямаше никакви ябълки. Тогава откъде се появиха? Или тези ябълки се появиха от нищото, или аниматорите са дали на дървото закуска в последния момент. В епизода «Зоуи Зебра, дъщерята на пощальона», когато мистер Зебра идва да вземе пощата от пощенската кутия, погледнете това дърво тук. То дори не е свързано с земята. Дървото буквално се носи във въздуха. По-късно в епизода виждаме Сузи да влиза в къщата на Зоуи за рождения ден. Но грешката е, че когато партито започва, тя никъде не се вижда. Продължаваме с епизода «Тиквено парти». Още в началото, когато виждаме къщата на семейството прасета, небето е лилаво. Но когато татко прасе в кухнята, небето е синьо. Само за секунди небето смени цвета си. И когато Пепа и приятелите й отиват в къщата на Сузи, на вратата ги посреща мама овца. Но когато Сузи излиза навън, мама овца изчезва. И накрая, когато Сузи разговаря с госпожа Газела, погледнете огледалото тук. И не говорим за липсващата сянка на госпожа Газела. Говорим за цвета на стелата. Цветът на стената в отражението е различен от този, който е в действителност. В епизода «Трамплини» сме в парка с трамплини на госпожа Заек. Когато госпожа Заек им дава инструкции, ако погледнем зад нея, виждаме празно бюро и рафт пълен с обувки. След като госпожа Заек приключва с инструкциите и се връща на бюрото си, вече можем да забележим, че върху бюрото й има симбутуш. Но по-рано бюрото беше напълно празно. И това не е всичко. Тук обувките на Сузи са сини. Но когато ги събува, те изведнъж стават лилави. И това не е всичко. Този епизод е пълен с цветни грешки. Вижте бутушите на Джордж и Ричард тук. Те са червени и сини. Но когато слагат бутушите си на бюрото, те вече са зелени и лилави. И накрая, когато Сузи скача на трамплина си, предпазната част на трамплина е лилава. Обаче, когато тя посочва, че тати Пращчо е на трамплин, предпазната част е синя. Следва рожденият ден на дядо Пращчо. Първо, погледнете парти шапката, която дядо Пращчо взима, защото цветът й всъщност се променя в момента, в който я слага. След това на масата, където седят баба и дядо Пращчо, ясно се виждат 4 салфетки. Но когато Пепа и Джордж решават да си сложат 2 от тях като парти шапки, изведнъж не остава нито една. И това не е всичко. Докато сервитьорите сервират спагети, госпожа Котка е показана да седи с госпожа Куче. Но само няколко кадъра по-рано тя седеше с господин Котка. Така че, освен ако не е овладяла телепортацията, това е още една грешка от страна на аниматорите. И още един последен детайл. Погледнете цветята на роклята на мама Прасе. Защото след като дядо Прасе каже, че е твърде стар за истинско парти, погледнете отново роклята на мама Прасе. Цветята върху нея всъщност сменят дизайна си. Продължаваме нататък. Точно в началото на епизода «Тиквен конкурс». Госпожа Газела обяснява правилата на конкурса за тикви. Но гледайте фона. По-конкретно, тези 2 тикри. Едната стои върху рафта за книги, а другата върху зеления шкаф вляво. Но само няколко кадъра по-късно, когато всички вдигат своите тикви, и двете изчезват. И после, сякаш нищо не се е случило, и 2 тикви магически се появяват отново. Това обаче не е единственият случай на изчезване. Когато Дани казва «Пепа не е тук», до него има празен червен стол. Но в следващия кадър Ребека изведнъж се появява седнала на същия този червен стол. А червеният стол, на който седеше преди, той мистериозно се телепортира до Сюзи. И накрая, когато Педро получава наградата си, обърнете внимание на цвета на стола му. В един момент е оранжев, а в следващия става светло-син. Може би наградата му е била безплатно преобразяване на стола. Епизодът «Благотворителен магазин» е направо съкровищница от грешки. Обърнете внимание на роклята на баба Уф. Първоначално е лилава, а след няколко мига става тюркоазена. И това не е всичко. Когато семейството на прасенцата решава какво да дари, погледнете този компютър на заден план. Докато Пепа се движи отляво надясно, той изчезва. А на негово място се появява стар стол. По-късно, когато мама прасенце показва книга на татко прасенце, компютърът се появява отново, а старият стол се премества надясно. В епизода «Училищният празник» има много бърза анимационна грешка. Вижда ли можеш да я забележиш? Ето те, Пепа, сега си тигър. Ако забавим тази сцена, ще видим, че в последния кадър на сцената четката за рисуване магически се издига във въздуха.
И също в същия епизод, когато татко Прашчо прави динозавър балон за Джордж, можем да забележим, че няма връв вързана за балона. Но когато Джордж започва да тича с балона, връвта магически се появява. В епизода Големият бариерен риф Пепа и семейството й продължават своята ваканция в Австралия. Още в началото на епизода можем да забележим барбекю близо до входната врата. По-късно в епизода всички се качват на подводницата на госпожа Кенгуру за невероятно приключение, за да изследват големия бариерен риф. Но когато се връщат след като са изследвали морето, можем да забележим, че барбекюто вече го няма. Освен ако някой не го е откраднал, докато ги е нямало. То трябваше да е доточно там. Може би Австралия си има собствена версия на господин Лис. В епизода Викингски ден, когато дядо Прас гледа към щанда на мис Ребит през бинокъла си, можем да забележим, че на плота има 3 парчета торта. Но секунди по-късно, сцената се приближава към щанда и вече има само 2 парчета. Никой тук не яде тортата, така че къде изчезна тя? И това не е всичко. Забелязахме още една грешка през бинокъла на дядо Прас. Ако приближим към баба Вълчица, виждаме, че нейната чаша е синя, но когато сцената се приближи към нея, виждаме, че цветът на чашата й вече е червен. В епизода Бебе Александър, семейството на прасетата е в кухнята и чака Бебе Александър да пристигне. За татко Прас има няколко рисунки на дъската. За сега се съсредоточи само върху къщата и замъка. Малко по-късно, докато татко Прас говори и камерата приближава, замъкът все още е там, но рисунката на къщата е изчезнала. По-рано къщата беше точно до замъка. В епизода Капсулата на времето, когато Сюзи слага музикален диск в капсулата, едното й ухо се отделя от главата й. Също така, когато Педро държи монета, едното му ухо е по-прибрано към главата му от другото. И когато родителите идват да вземат децата, виждаме, че има 7 родители и 8 деца. Но грешката е, че когато всички гледат видеокасетата, има само 3 родители и 6 деца. И накрая, ако погледнем поп телевизора, можем да видим видеокасета вътре в плеера. Но само няколко кадра по-късно, видеокасетата изчезва. В епизода Задръстване, когато семейството Прасе попада в задръстване, мама Прасе дава на заден ход и взема пряк път. Но грешката е, че само преди малко нямаше отклонение за пряк път. Но после, когато семейството отново е в същото задръстване, прекият път изчезва. По-късно в епизода, баба Прасе и дядо Прасе пристигат на мястото с кошница за питник. Докато Педро тича към мястото за питник, ухото му се отделя от главата. Продължаваме нататък. В епизода, в който татко Прасе губи очилата си, забелязахме куп грешки. Когато Пепа и Джордж влизат в стаята на родителите си, ваза може да се види до прозореца, но по-късно тя стои до гардероба. В банята забелязахме странна грешка. Вижте позицията на Пепа тук. Пепа е зад Джордж. Но когато Джордж проверява ваната и сцената се отдалечава, виждаме, че Пепа вече проверява тоалетната седалка. Но как е възможно това? Тя беше зад Джордж и не я видяхме да отива натам. Сега, нека преминем към епизода Приказки за лека нощ. Тук татко Прашчо чете приказки на Пепа и Джордж. А ако погледнем през прозореца, можем да видим луната. А ако погледнем часовника, часът е 19:00. Но грешката е, че само няколко кадра по-късно, когато татко Прашчо приключва с приказката, луната изчезва. Възможно е луната да се е преместила, но часовникът все още показва 19:00. Така че не е минала нито една минута. И точно когато татко Прашчо излиза от стаята, Джордж се събужда и луната се появява отново. И също така, когато татко Прашчо си тръгва, вижте къде е поставен този стол. Защото само няколко кадъра по-късно, когато Джордж се събужда, столът вече е преместен по-близо до стелата. И накрая, когато Пепа разказва история на Джордж, вижте тази играчка кола. Тя е обърната надясно. Но само няколко сцени по-късно, колата магически се обръща и сега е обърната наляво. В епизода Най-добър приятел, когато Сюзи пристига за първи път, входната врата е широко отворена. Но само миг по-късно, докато Пепа и Сюзи си се плезят една на друга, вратата магически се е затворила сама. След това, докато двете ровят в коша за играчки, стената до прозореца изглежда напълно празна. Няма никакви картини. Но в следващия кадър изведнъж се появяват 2 картини с динозаври от нищото. И за капак на всичко, когато Пепа слага лепенка на Джордж, ако погледнем края на ръката й, тя дори не е прикрепена към тялото й. В епизода Екскурзия с училищния автобус веднага забелязахме една забавна грешка. Още в началото всички родители оставят децата си за големия излет. Но нещо не е наред. Ако се вгледате внимателно, ще видите мама копта, която стои там, без Кенди котка да се вижда никъде. Дали е забравила да я доведе? Или аниматорите просто са забравили напълно за Кенди? А в тази сцена погледнете кутията за обяд на Сузи.
Запомнете как е поставена на половина изядената ябълка, защото само след няколко кадъра ябълката магически се обръща. И това не е всичко. Точно когато Сузи затваря кутията си за обяд, ябълката изчезва. И накрая, след като Пепа започва да храни патетата, виждаме, че е останало само едно малко парче хляб. Но буквално в следващия кадър сцената се отдалечава. А сега погледнете хляба на Пепа. Той отново е с първоначалния си размер. Това някакъв безкрайен бък с хляба ли е? Нека да разгледаме някои грешки, които забелязахме в епизода Иви. Например, в тази сцена, когато дядо Пращо звъни на звънеца, виждаме, че носът му стърчи вътре през вратата, още преди татко Пращо да я отвори. В епизода Забавно бягане забелязахме куп грешки. Вижте, татко Пращо тук. Той стои точно пред прозореца, но сега стои точно до прозореца. И не е само татко Пращо, чиято позиция постоянно се променя. Вижте кофата, тя е между прозорците. Но преди малко беше точно пред прозореца. И също така, вижте позицията на дядо Куче. Зад него има дъска, а отдясно му има врата. Но когато сцената се приближи към него, позицията му е напълно различна. Сега отдясно му има прозорец. Връщайки се към епизода Забавно бягане, когато госпожа Газела обяснява на татко Прасе за състезанието, можем да забележим, че класната стая изглежда необичайно по-голяма от преди. Също така обърнете внимание на бялата дъска отляво зад татко Прасе. Тя е изчезнала. Но след малко бялата дъска се появява отново. Но този път тя е от дясната страна на стаята. В епизода Парашутен скок покривът на училището отново тече. И покривът на училището отново тече. Забелязвате ли нещо странно в тази сцена? Не трябва ли тук да има таван? Събрахме парите, за да поправим покрива на училището. Тук виждаме как дъждът се излива в цялата класна стая, но дупката дори не е толкова голяма. Откъде тогава се излива целият този дъжд? По-късно, когато Пепа и Джордж разказват на мама Прасе за скачането с парашут, можем да забележим хладилник на заден план. А на вратата на хладилника има различни видове стикери. Сега погледнете внимателно тези два стикера – А и Б. Но грешката е, че когато сцената се приближи към мама Прасе, стикерът Б просто изчезва. В епизода Малката лодка, семейството на прасетата отива на пикник. Докато пътуват към мястото за пикник, сцената се приближава към Пепа и Джордж. Сега погледнете внимателно. И на двамата им липсва нещо. Знаете ли какво е това? Всъщност и на Пепа, и на Джордж им липсват ръцете в този кадър. Освен това, седалката пред Пепа е празна, докато преди малко видяхме татко Прасе да седи на това място. Когато семейството на прасетата стига до мястото за пикник, всички изкачат от колата. Но когато татко Прасе се канеше да излезе от колата, забелязахме необичайна грешка. Вижте внимателно. Татко Прасе е с предпазен колан, но когато се готви да изскочи, коланът изчезва. В епизода Дивата природа забелязахме наистина странна грешка. Тук семейството на прасетата изследва австралийската пустош заедно с семейството на кенгурата. В една от сцените мама Прасе събира съчки за огъня, когато татко кенгуру изважда скарата. Сега обърнете внимание на тези съчки. Когато мама Прасе оставя съчките и гирите назад, съчките все още са там. Но когато Пепа влиза в кадър, съчката магически изчезва. Съчките просто изчезнаха пред очите ни. А също така виждаме птицечовка насред пустинята, докато в действителност те живеят във водата. Така че това е логическа грешка. И това не е всичко. Когато татко кенгуру пече царевица на кочан, виждаме, че на скарата има 5 парчета. Но когато сервира царевицата в чинията, вече са 6. В един от епизодите, в които Пепа и нейните приятели си правят музикални инструменти, забелязахме една забавна грешка. Още в началото на епизода виждаме децата да свирят на различни музикални инструменти, докато госпожа Газела ги наблюдава. А ако погледнем точно зад госпожа Газела, можем да забележим чаша, пълна с цветни моливи. Но грешката е, че малко по-късно, когато госпожа Газела изважда една кутия, чашата зад нея изчезва. Но няколко секунди по-късно, чашата пълна с цветни моливи се появява отново. Както в епизода Училищен проект, когато мама Прасе отговаря на обаждането на Сюзи, погледнете бутоните тук. За сега се съсредоточете само върху този оранжевия, защото когато сцената преминава от Сюзи към мама Пращо, бутоните на телефона се разменят. Преди оранжевият бутон беше отляво, но сега е отдясно. В епизода Офисът на татко Пращо, Пепа и Джордж посещават офиса на татко Пращо. Когато пристигат в офиса, виждаме масата на татко Пращо. Сега обърнете внимание на позицията й, защото нещо магическо предстои да се случи. Когато татко Пращо стига до масата си, нейното местоположение е напълно променено. По-рано масата беше разположена в средата на стаята,
но сега се намира до стената с бяла дъска зад нея. В епизода Денс, Пепа и Джордж се забавляват в тяхната къща на дървото, когато пристигат приятелите им, но тази сцена е пълна с наистина странни грешки. Първо погледнете внимателно Ребека. В началото изглежда напълно нормално, но точно когато се канят да влязат в къщичката на дървото, за части от секундата тя изведнъж има кал по лицето си. Откъде изобщо се взе това? След това, когато Ребека минава през вратата на къщичката на дървото, ушите й преминават направо през стената. Но това не е всичко. Когато Педро и Дани пристигат, клонът, на който стои Пепа, магически става по-дълъг. Как изобщо е възможно това? По-късно, когато Пепа избутва Джордж от къщичката на дървото, част от носа му преминава направо през лицето на Ребека. А когато Ребека изкарва Ричард, ушите му преминават направо през стената на къщата. В епизода "Пътуването с лодка на Поли", дядо Прасчо взема Пепа и Джордж заедно с папагала Поли на плаване. Дядо Прасчо натиска лоста и стартира лодката си. Но чакай, тук има грешка. Погледнете лоста тук и нека превъртим малко назад. Както виждаме, преди малко нямаше лост на тази лодка, но сега изведнъж се появи. Епизодът "Супер картоф" е пълен с супер грешки. Погледнете това бюро зад госпожа Газела. Там има няколко играчки. Но секунди по-късно се появяват две книги от нищото. А по-късно в епизода мистер Картоф засяда в колата си и за да спаси положението, идва Супер Картоф. След това той използва своята супер сила, за да махне стъкления покрив на колата. Грешката тук е, че дори преди напълно да махне капака, мистер Картоф излиза от колата, преминавайки през стъкления покрив, което напълно противоречи на законите на физиката. Изглежда, че именно мистер Картоф е истинският супергерой. В епизода "Дълго пътуване с влак" татко Прасчо получава писмо, в което се казва, че трябва да замине по работа, за да тества много важен бетон. Пепа, мама и Джордж всички решават да отидат с татко и да се насладят на пътуването с влак. Цялото семейство прасенца отива на гарата и чака влака. Когато влакът пристига, те сядат на съответните си места. Сега внимавайте. Когато виждаме влака отдалеч, забелязваме, че една котка седи на едно място зад семейството прасенца. Но проблемът е, че когато влакът стига до крайната си спирка, същата котка може да се види да чака отвън пред влака. Буквално. Един и същ герой е едновременно вътре и извън влака. В епизода "Кокошките на баба Прасе", Пепа и Джордж отиват в къщата на своите баба и дядо. И когато пристигат в къщата, баба Прасе показва на Пепа и Джордж тяхната стая. Подскачащо легло! Да, сега! Забеляза ли нещо странно? Пепа и Джордж пускат куфара си на пода и започват да скачат на леглото. Обърни внимание, че и двата куфара са на пода. Но грешката е, че само след секунди куфарите магически изчезват. А сега за следващата грешка ще ви пуснем клипчето. Вижте дали ще можете да откриете грешката. Ох! Тези семена ще пораснат и ще станат красиви цветя. Забелязахте ли го? Когато дядо Прасчо говори за семената, обърнете внимание къде е поставена лейката. После сцената се приближава към семената и се връща в първоначалната си позиция. Но вижте лейката. Позицията й се е изместила малко между кадрите. И това не е всичко. Има още по-забавни грешки в този епизод. Вижте как дядо Прасчо нарушава законите на гравитацията. По начина, по който държи кутията, всички семена трябваше да се изсипят наведнъж. Но тук само едно семе пада наведнъж. А по-рано кутията беше пълна с семена. Но щом първото семе беше изсипано, кутията стана наполовина празна. А няколко секунди по-късно, кутията отново е пълна с семена. Това някакъв безкраен бък с семената ли? И последната грешка в този епизод е наистина странна. Когато дядо Прасчо гони птиците, ръката му се застъпва с лицето на Пепа. Лицето на Пепа сега има ръка, която израства от него. Епизодът "Разкопка в природата" е пълен с грешки. Ще ви пуснем две сцени. Вижте дали ще можете да откриете грешката. Просто се съсредоточете върху татко Прасчо, защото грешката е свързана с него. Татко, какво ще видим на село? Това е Началото на природната пътека. Тук сме! Ура! Откри ли го? В първата сцена татко Прасчо не носеше никаква раница, но във втората сцена той седи с раница, която между другото няма никакви презрамки. Тя просто е залепена за гърба му, а презрамките се появяват само когато скача на земята от колата. Сега сме свикнали да ги виждаме да скачат от колата, но скачат от задната част на колата към предната. Сега това е нещо на съвсем друго ниво. И също така, вратата удобно се затваря сама. А най-интересното във всичко това е, защо изобщо отварят вратата, ако така или иначе ще скачат от колата. В епизода "Спиране на тока" Пепа и Джордж танцуват в хола си. Виждаш ли тази лампа? В другите епизоди тази лампа я нямаше. Отново, заради сюжета, добавиха предмет. Това включва и факта, че в този епизод добавиха бутон на телевизора, само за да може Пепа да го натисне по-късно.
И няколко секунди по-късно сцената се прехвърля към мама прасенце, която работи. И в тази стая нямаше такава лампа. Просто добавиха тази лампа само за тази сцена. Компютърът се изключи. Какво е електричество? Електричество. Забеляза ли нещо? Прахосмокачката на татко Прашчо изчезна. В предишните епизоди това беше просто склавово помещение, но в този епизод го направиха мазе. За разлика от името си, епизодът Перфектният ден изобщо не е перфектен, защото забелязахме няколко анимационни грешки в него. Тук Пепа и семейството й отиват в мола, за да може мама прасе да изживее един перфектен ден. И точно когато семейство прасе влиза в спа-центъра на госпожица Зайка, виждаме, че и господин Бик е в спа-центъра и получава масаж. Малко по-късно Пепа, Джордж и татко прасе излизат от спа-центъра, за да разгледат мола. Докато го правят, минават покрай магазин за порцелан, а вътре в магазина виждаме господин Бик. Но само преди малко той беше в спа-центъра и получаваше масаж. Да не би да се е телепортирал. И това не е всичко. Докато разглеждат мола, Пепа среща Сузи. И двете решават да си направят забавни снимки в фотокабината. Ако погледнем внимателно, можем да забележим картини от двете страни на фотокабината. Но грешката е, че когато излизат от фотокабината, картините вече ги няма. А по-рано ясно видяхме две картини от двете страни на кабината. Но чакай, има още една грешка в този епизод. След като имат перфектен ден, семейството на прасенцата излиза от мола. И ако погледнем към входа на мола, можем да забележим, че има 3 символа, поставени от двете страни на вратата. Но проблемът е, че по-рано, когато семейството на прасенцата влизаше в мола, отляво имаше 4 символа, не само 3. В епизода Заболекарят. Когато доктор Слон говори с Пепа, ако погледнем зад него, няма нищо, само обикновена стена. Но следващия кадър, сцената се приближава малко и изведнъж се появява Мивка. Също така, няколко сцени по-късно виждаме, че зад Джордж са мама и татко Прашчо. Но когато камерата се приближи, те изчезват и на тяхно място се появява машина, която съдържа вода. Също така, погледнете внимателно позицията на тази картина. Както виждаме, тя е близо до стола, но до края на епизода картината се е преместила по-далеч от стола. Връщайки малко назад, в сцената, в която господин Слон се готви да прегледа зъбите на Джордж, можем да забележим, че има малко вода за уста в чашата. Но когато Джордж сяда на стола, чашата е напълно празна. Но секунди по-късно водата за уста отново се появява в чашата.